Ако имаш домашно куче и ти го водиш да му правят прически, слагаш му обувки, плетеш му дрехи... Точно така. И казваш, това е любовта. Не, това е симптом, не на животното, а на собственика. И собственика спешно трябва да потърси медицинска помощ. Да обичаш едно животно без да го уважаваш, означава да поставиш егото си като връзка между тебе и животното. Ако ти обичаш животното, ти ще познаваш неговите естествени нужди. Естествените нужди на кучето, най-разпространения домашен любимец, нямат нищо общо с това, което индустрията, потребителската индустрия ни налага. Потребителската индустрия ни кара да си мислим, че нашето куче ще умре, ако не ползва точно този препарат, точно това лекарство, точно тези аксесуари. Да. Кучето е с нас хилядолетия наред по причина, че ние имаме наистина духовна връзка, но човек не бива да унижава кучето, като го превръща в нещо, в което не е. Почти свой партньор понякога. И кучето не е дете, не е партньор, не е приятел в смисъл на човешка среда. Кучето е куче и това, което може да ти даде едно куче, човек не може да ти го даде.